Здравейте, за нас 100 кила, малко след качването си на сцената на Ring Mall. Как се чувстваш? Ами, много добре. Ние открихме лайфа, става доста свежарско. Публиката са егати сладурите. Надях се да видя повече от малките деца, които нали, не мога ги видя по клубовете. И се случи, ей. Добре, разкажи малко повече за дуета си с Цветелина Янева и как стигна до него? До дуета стигнахме, първо ние имахме приятелски отношения, после проследих последните и три парчета, за които и помагах изцяло, които бяха излязли. И нали, съответно видях в нея трансформацията към R&B, поп звученето, а и също и Цветелина е изумително красива жена. Абсолютно. Сещаш, при това има попитаха Цветелина Янева или от Мир, от Каризма и га, познай кого избрах. Добре, доста фенове ти реагираха остро на тази колаборация. Какво е твоето обяснение? Които са реагирали остро, не са ми фенове, моите фенове. Много добре, ма знаят за кого става въпрос. На всеки един лайк можеш да видиш подкрепата. Също ние сме известни с огромните стълби пред клубовете. Това нещо все още е така. Нека да не бъдем обременени, да излезем от кутията и да си признаем, че всъщност парчето е... Абсолютно. Добре, разкажи ли малко повече нещо ново, скоро очакваме? Ами, аз както обичам да казвам, България е най-интересната държава. Тук хората имат 10 годишни коли, аз валя 4 песни за една седмица, те ми викат, але, нещо ново няма, але, изкараш. Абе, човече, на тебе ти е 10 годишна колата, нищо не казваш, а моето парче е 2 на седмица, да ми питаш за нещо ново. Не, напротив, до септември месеца, може и малко по-късно, ще се отдам на почивка. Има 4 парчета, които моите фенове могат да... Три могат да вият, едното само да слушат, а именно 100 гайди, именно парчето 4 червени луни с Цвети Янева, поздравя всички, които ни подкрепиха дуета. И разбира се, топалката и газа газ, газа дупка, мадафака, дупка на колелата на колата, мадафака и газа газ, и газа дупка, мадафака, ау! Ау! Я, беби! А каква съответка очакваш от 3-5 Hip Hop Awards? Ай, аз не се интересувам първо, не очаквам нищо, но определено може би ще взема за рапър на годината. Значи нещо, нали така? Такъв, как да ви го кажа? Няма ли сюрприз? Отделно, ами, виж сега, отделно, нали, ако следим реалните резултати, гледай само продукция, човече. А още не съм изкарал парчето с рекорд. Още не, нямам и намерение. Някои хора ме питат, али, али, какво ста? Разберете, за мен музиката е и бизнес. И това е едно готино асо в ръкава, което не трябва, нали? Аз мисля да си го запазя той парче. За моментите, когато нямам какво да кажа и да речем, нещо се чувствам изтощен от хубавия живот, нали? Искам да замълча и ще го пусна. Аз съм много активен сега, записвам всеки. Почти всеки ден имам много парче, разбираш, до къде е стигнал работа. Не ми стигат месеците в годината, за, понеже едно парче иска да има 2 месеца живот. Аз не мога му дам толкова. За 2 седмици пускам 4, разбираш. Добре, благодаря ти много. Очакваме нещо ново скоро. Надяваме се на Lil Hop Show. И така. Следете най-новите неща и новостите по рапърите заедно. Maria Yell.